Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как правя традиционно българско лятно ястие таратор. Сигурен съм, че всеки от вас си го е приготвил вкъщи. Лятото често го консумирате по заведения. Сигурен съм, че няма тайни за вас това ястие. Но аз искам да ви покажа вкъщи как си го правим ние, понеже често внасяме някои нотки, характерни типично за нашето семейство. За тази студена лятна супа, както моят син, който в момента ми е оператор Божидар Иванов, ме помоли, сме приготвили различни продукти. Нека да ви ги представя. Ще ползваме кисело млекце, традиционно българско, което предварително сме разбили. Сме сложили в тази купичка. Вода като обем точно толкова, колкото е и киселото мляко. Ще има и пресно смляно черно пиперче, чесънче, белена краставичка, сол, ябълков оцет, после ще обясня защо, олио, кората от половин лимон или един и копър. Това са всичките ни съставки. Сега пристъпваме към приготвянето на самия летен елексир. В моето семейство, лятото, можем да живеем на таратор. Каквото и да вечеряме, каквото и да си приготвяме, задължително таратора присъства всяка вечер на нашата маса. Дори лятото мога да не пия вода. Честно казвам, скъпи приятели, мога да пия само таратор. Но понеже работа за сега ми е свързана с живи клиенти, не е приятно да им мириша на чесън. Пък аз обичам да се слагам повече чесън, както видяхте, в тараторчето. На ситни купчета режеме. Ето така. Не стържаме никога краставицата, защото отгоре ни наблюдават и един ден ще ни накажа за стъргането на краставица. Това е 11-тият грех на стъргане на краставица в таратор. Затова се наказа с особена жестокост. Ние не искаме това да ни случи, затова нарязваме краставичката наситно, внимателно. Така. Добре. Много наситно. Това е много важно да е наситно краставичката на паралелепипедчета, на купчета, не бих казал, защото съм сигурен, че цял екип от инженери да дойдат да мерят парчетата краставица, никой от тях не е идеално купче. Аз се старая всяко купче да бъде неповторимо. Това съм го учил в продължение на 30 години в Тибет, как се реже краставица за таратор. И там нашия гуру ни учеше, че никога купчето не трябва да се повтаря с друго купче. Ако се случи така, че да се режеме краставица, на която купче с купче се повтори по размер и форма, ни биеха с пръчки по петите. Затова съм се научил как това да не се случва. Вярвам, че на вас да се е случило нормалните неща от кухнята на всеки специалист по таратор. Древно китайски или източен таратор, тибетски. Но това вече е... Да. Сега слагаме краставичките там, където е мястото, в нашия съд за таратора. Това го отделяме. Сега копърът е една уникална поправка. Бях чул, че римляните смятат, че е силен афродизиак, че е поправка, която те връща към вечната, връща към младостта, дават и здраве, енергия. Не знам дали е вярно. Да, но със сигурност ние в нашето семейство много обичаме копър. Ето защо ще има доста копър в това тарточе. Така. А пък вече новините от бъдещето ще кажат дали римляните са били прави. Значи, ако в другите серии имам 10-12 деца вместо 2, значи копъра наистина е чудоден афродизиак. Или ако примерно вече съм ставал на 18, значи наистина подмладява копъра. Ако това не е факт, значи най-вероятно римляните не са били добре информирани за копъра. Така. Слагаме копърчето, без което не можем. Така. Чесънчето, което е задължително. Таратор без чесъне, това е, как да кажа, като да отидеш в Рим и да не стреляш по папата. Нали, това си е традиционен български спорт.
Аз не виждам основателна причина да ходиш в Рим, ако не си решил да се занимаваш с този наш спорт. Това си е българско стрелбище. Отиваме там, пата, кюта, когато целя колена оцеля, важното, че се забавляваш. Да. Ние гледаме да не го оцелвам, защото си ни един на лица. Ако нещо такова направим следващия път, другите туристи няма по какво да стрелят. Така. Сега ми последното чесънче. Това чесънче, което падна, нарочно го изпуснах. То ще се хербализира за бъдните поколения. Не може да мислим само за нас. Бъдещето хората ще се питат какво сме яли, ще намерят този хербализиран чесън. И ще знаят. Те ще знаят. Тук имаме орехки смлени. Задължителни са за вкусния таратор. Солчица, ето колко е солчицата. Показвам. Ето толкова на око слагам. Аз това е горе-долу една чайна лъжичка. Оцет. 2 супени лъжици. Защо го слагам? Слагам го, защото кислото мляко, което към днешна дата ние можем да си купим по магазините, нещо като йогурт, то не е кисело мляко. Пък аз искам да има леко киселата жилка на нашия таратор, затова слагам оцет. Можем и лимон да изтискаме, но ставам вече доста лимоново. Предпочитам оцет. Така, слагаме и олио. Традиционно слънчогледово българско олио. Така. Добре, слагаме от цялото. Все пак не снимат. Разбъркваме хубаво, предварително. Разбъркваме. Всичките съставки, след което слагаме какво? Не. Нещо много важно ще да пропусна. Лимоновата коричка, която трябва да настъпим предварително. Ето я. Тя е много важна за цитрусовия аромат на таратора, който приготвим. Ако си го приготвите с лимонова кора, ще ви допадне много, защото наистина придава една цитрусова нотка, която дава допълнителна лятна свежест. Няма да повярвате наистина колко свежо става с лимоновата коричка. Но това ще е в коментарите, ще се радвам да опишете как ви се сторила идеята с лимоновата кора. Допаднало ли ви като аромат? Слагате ли вие като мен черен пипер на тараторчето? Защото при нас това е задължително. Слагането на черен пипер в таратора произтече от това как много хора едно време правиха ирена, задължително с сол и черен пипер. И на мен ми дойде при време идеята, защо пък да не си слагаме и в тараторчето черен пипер. Така, не с пръст, добре. Снимат ни се пак, ето, с ножи жестоко. Така. Добре. Ето и това. Така, сега вече може да сложим една от основните съставки, киселото млекце, което не знам дали ви прави впечатление, затова ще ви обърна специално внимание. Сложих киселото млеко и мазнината, в нашия случай слънчогледово оливо, но не сложих вода и разбърквам предварително. Това го правя с цел да ни се разтвори олиото, т.е. и мазнината да станат хомогенна смес, да ги няма тези копчета отгоре, които плот или облаци, както искате да ги наречете, от олио върху таратора. Това е нещо, което аз не харесвам в таратора. Искам хем да си има мазнинка, хем да няма тези кръпчета. Затова слагам мазнината в киселото мляко, разбърквам предварително и чак тогава добавям вода, когато е идеално разбъркано. Вече киселото мляко е поело олиото. Трябва само да взема телефона на Калуян. Къде ти е телефон на Калуян?
И така разбъркваме перфектно мазнината с киселото млекце. Не знам да не се повтарям, защото се наложи да прекъснем за малко снимането. Не помня какво съм ви казал при това. Важно е да не се слага водата в киселото мляко преди мазнината да стане едно цяло с киселото мляко. Сега вече можем да добавим прясно настъргания черен пипер, щукан или както искате, смлян се казва. Да. Аз слагам повече, понеже отличам черен пипер. Така. Хоп. Отново разбърквам. Трябваше преди малко да го сложа, но ще се направим, че така се прави. Трябваше с всичките продукти да го сложа на куп. И накрая добавяме тази съставка, заради която има живот на планетата ни. Знаете ли заради коя съставка има живот на планетата ни? С какво ни отличава от 99% от планетите, нашата планета? Имаме вода. Благодарение на която вода имаме и въздух за дишане. Водата е живот. Не случайно, покрай големите водоеми, някога отдавна са се строили градовете. Големите империи пак са били около водоеми, големите градове около реки, езера и така нататък. Също така и Таратор без вода. Аз не се сещам как бихме направили. Сигурно може, но аз не се сещам. Разбъркваме хубаво, защото водата и киселото мляко също не се разбъркват достатъчно. Подценява се това разбъркване, а това е грешка. Доста трудно. Киселото мляко успява да поеме цялата вода, така че да е хомогенна смес с еднаква гъстота и на дъното и навсякъде. Ето защо аз отделям повече време за това разбъркване, за да получиме чудесен резултат. Скъпи приятели, ще си позволя да пробвам лятната супа, която съм направил. Извинете, че не мога да ви предложа и на вас, но можете сами да си я приготвите. Знаете всяка тайна, която и аз знам. Заслужава си. Направете го. Няма какво коментирам. Добър апетит! До следващия път!